И нека сега да зададем и най-важния въпрос. Какво ще ви изненада? Какво ли ще бъде това неочаквано нещо, скъпи дами? Нещо, което така да ви разтърси, да ви изненада, да ви обнови. Задавам пак въпроса. Скъпи висши сили, Велико Таро, моля, дайте ни отговор на въпроса. Какво ще ви изненада вас, скъпи дами? Ето, вземам, разбира се, произволни карти, тегля и да видим какво ще ви изненада, какво ще бъде това неочаквано нещо. Видях прекрасни карти. Така, пада се отшелника, влюбените, висша жрица и четворка чаши. Първо, скъпи дами, мога да ви кажа, че вие, така както казах, сте борбени и доста се борите за себе си, за живота си, за бъдещето си, за децата си, за близките си, за партньора си. Просто вие сте в една така постоянна борба, която не е лесна, но вие добре се справяте. Също другото, което мога да кажа, нали, тук обобщавам. Другото, което виждаме, че сте достигнали дори до някакъв етап, в който аз ви казах, че понякога доста често си задавате въпроса, заслужава ли си. Това е в моменти, когато човек леко се отчаива от някакви неща, но това са нормални етапи. И тук се дава продължение така на тези размисли. Понякога наистина малко така се отдалечавате, т.е. леко се отдръпвате и си казвате: искам да спра, не ми трябва друго, докъдето съм стигнала толкова. Но имайте предвид, че ако продължите така, в такова състояние, можете да пропуснете прекрасни възможности, а те ви се дават. Така че, нали, гледайте бързичко така да излизате от подобно състояние, не му се отдавайте, не му се поддавайте, нали, дори и да сте разочаровани от нещо в даден момент, дори и да сте уморени, имайте предвид, че си вървите много добре по пътя и ще излезнете винаги на правилната посока. Ето тук звездата не случайно ви се е появила и ви даде отговор, нали, веднага тук до Луната, че наистина всичко това, което вие правите, има огромен смисъл. Не се отказвайте, продължавайте напред по същия начин. Посоката ви е прекрасна. Така, скъпи дами. Другото, което виждам, е, че да, понякога вие наистина така замисляте се, изчаквате, разсъждавате, имате колебания. Имате колебания по висшата жрица. Дори бих казала и, че по учелника вие пазите някаква тайна в себе си. Има нещо, което, нали, не е задължително и да е тайна, но просто има нещо, което така ви дотежава в даден момент. Наболява ви, става ви болезнено и тъжно. И това е точно, се проявява най-силно именно в тези моменти на отчаяние, леко, на отчуждение, на отдръпване. Но не забравяйте, че имате светлина. Има светлина в тунела и тя е голяма. И тя ви води по правилната посока. Висшата жрица също, тя е много силна карта, въпреки че е колеблива и че не дава така отговори веднага, че ви съветва да изчакате. Но така, това е с цел вие доста добре да обмислите някои неща, някои варианти и, разбира се, да не се отчаивате. Винаги да вървите по пътя си и просто, както ви показват тук и деветка жезли, вие сте непоколебима. Просто това са кратки такива моменти на разсъждения, леко по-негативни, но след това вие отново тръгвате с пълни сили и с пълен устрем напред и точно така трябва да бъде. И сега най-хубавото, което ви се дава, скъпи дами, е за тези от вас, които нямат, за едната част, които нямат връзка, а за другите, при които връзката е на финал и са разочаровани. Просто истината е, че и за двете групи, и за тези, които нямат връзка, и за тези, които имат, но тя е в финален етап,
и просто ще бъде прекратена в скоро време, просто се дава любов. Това мога да ви кажа. И сега как да знам, не съм знаела, че това ще излезе. Обаче излиза. Дава се картата влюбените. Това е нещо, което знаете, то връхлита, неочаквано е, разтърсва ви. И просто беше прекрасно, че реших и така да нарека спреда и ми беше много интересно какво неочаквано ще излезе, защото знаех, че ще излезе нещо, обаче така изключително много се радвам, че излиза любов. Любов, защото това е нещо прекрасно. Любовта, истинската любов е обновление. Тя е радост, тя е взаимност, тя е подкрепа, тя е всичко, което човек може да иска от този живот, което би мечтал. И сега това ме кара да задам още един въпрос към висшите сили, тъй като разбрахме, изненадата ще бъде любовна. И то така не е флирт, не е забавление, това е любов. Вече тук говорим за сериозни чувства. И нека да помолим Таро тогава за съвет от висшите сили. Просто ще изтегля произволно 2 карти относно тази любов. Нещо така да ни подшушнат дребничко, да сте подготвени до някаква степен, да сте наясно какво ще съпътства тази любов. Така, тегля произволни карти. Ами много хубави карти ви се паднаха. Ето, длъжна съм да ги покажа. Прекрасни карти. Тук виждаме рицар на чашите и асо жезли. Един мъж, който е много чувствителен, много влюбен ще бъде във вас, изключително влюбен. Човек, който има хубав изказ, изглежда добре, интересен е, възпитан е, говори много добре, изглежда много добре. На този етап това се дава като типаж и като мъжка енергия. И от друга страна асо жезли. По-любовни карти нямаше как да излязат, защото знаете, асо жезли, това е страст силна, това е емоция, това е действие и в случая съчетано с любовниците и с рицар на чашите, просто много голяма, много разтърсваща любов.